Здравейте, приятели, клиенти и бъдещи клиенти! Днес реших да ви кажа защо да застраховате вашите автомобили в Застраховиме и ние какво ще направим вашия живот по-лек, ако вие ни потърсите. Индивидуален подход към всеки един клиент, според мен. В днешно време това е най-важно, защото ние се опитваме да влезнем възможно най-бързо под кожата на клиента и да разберем наистина той от какво има нужда, за да му го предложим най-бързо и качествено. Пълно съдействие при застрахователно събитие. Винаги сме на линия по телефона за консултация, ако се чудите, ако не знаете как да постъпите. След това, винаги взимаме вашият автомобил, за да заведеме щетата, да оправим цялата документация, това, което на вас сигурност не ви е приятно и не бихте искали да си губите времето с това. Голям набор от доверени сервизи, които препоръчваме, защото ние ми имаме им доверие и даже бихме оставили и нашите автомобили, което, нали, голямо ниво на доверие бих казал. Всички застрахователни компании, като разбира се не препоръчваме всички, но според клиента, според неговия автомобил ще избереме най-доброто и подходящо нещо за него. Безплатна доставка в цяла България на всички застрахователни продукти. Аз съм Александър Балканов, вашият застрахователен брокер и не се чудете, винаги при нужда ме потърсете. Хубав ден ви пожелавам!